нашия празник, посветен на раздялата ни с детската градина. За 4 години празник е толкова голем, че ще сме вече ученици. Какво? Не вярвате ли? Тогава слушайте. Защото чакат ги от сутринта най-пъстрите играчки на света. Защо в зениците слънце свети, а в усмивките сдъхнат цвете? Защо
защото се другачета добри и чакат най-добрите игри. От науката. Първата стъпка започва най-дългия път. От болче разпрева се бора, от зрънце пшеничения пласт, растат и великите гора, от малки деца като нас. България, че кой я не знае, за здраве ти народ тя охае, небето чак опира планините, в море са ширни равнините, там дето черното море, зелени брегове се втиска, там дето север без да спре, пътува ден и нощ и изкара. Там дето лила планина, на светлите звезди наднича, за ширимота сна, България тя се нарича. Защото ни обича България.
мене е родила. С хубости и блага обилни е родината ми била. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче свободен, в край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя, стача и милея. Аз съм българче и расна в невелики и славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко време. Един дворец наистина вълшебен, да нас врати отваряше ни всеки ден. Един дворец наистина потребен, на всеки болник, на теб и мен. Този дом на радост ние пяхме и глахме. Този дом на чудеса учихме, творяхме, мечтахме. Да кажем за последен път привет в наша детска градина, привет учителки добри, нека винаги ви има за нас, за всичките деца. Ех, много ли малко си измина, но откачаха 4 години. На детството най-саните дни не ще се върнат никога, уви. И ще стана, аз и се
Вкъщи ме питат през час за какво мечтая аз. Мила моя, колко искам ти да станеш пианистка, цял живот съм си мечтал, аз да свиря на роял. Татко лъква, след това майка ми реди слова. Искам да си чута по световните ревюта. Манекенка ти стани, моята мечта сбъдни. И така е всеки път, своите мечти редят. Ще ви кажа аз. Аз мечтая да играя пианистка, манекен. Ставайте, ала без мен. Може би ще срещнем сето първата жадувана любов и ще тръгнем волни вестити, дето брижат морски низове. И ще се сбъднат, може би, мечтите, лято е, ваканция, здравей! Когато с теб се разхождам по плажа, разбирам колко си влюбен в мен и много искам на всички да кажа, че ти си само за мене роден. Да, това не е шега, защото може другите момчета нямат пази на лалета, няма
Учителките поглед всеки час, раздали младостта си на децата. Те в песните изпяват своя глас и в думите отключват светлината. Ще помня твоята усмивка и блясъка на твоите очи. Ще помня колко бях щастлив, когато милваше ме. Какъв е живота на земята, без слънцето, надеждата, децата. Деца добри със слънцето тръгнем, приятели добри да бъдем.
изчита. И цяло небе в тях събра и никога за отдих не попита. Учителко, последен миг това е. Раздялата на столчетата сяда. За 7 пътни всички погледни, вземи букет от обид за раздяла. Довиждане, обичана детска градина. Ще спирам аз често пред теб и спомена скъп от моето детство безгрижно ще е завинаги с мен. Настъпи този ден, когато си казваме сборно, защото ще отидете в училище, защото виждате, че вашите малки съкровища вече са големи. Аз ще ги помня, че цели 4 години растяха пред очите ми. Малката ръчичка, която ме хващаше плако за ръка в началото, вече е една уверена, смела ръка, която пише букви. И децата са доволни щастливи, че могат да направят това. Пожелавам им на добър път, весело лято и много, много успехи в живота, който предстои. Много радост и щастие към тях. Аз съм щастлива, че през тази последна година бях с тия прекрасни деца, които са, както виждаме, и ученолюбиви, и весели. От името на помощник-възпитателката на госпожа Лазаро им пожелаваме отличен успех в училище, успех в живота и на добър час на всички. Ако ни позволите, присъствието на нашите деца и ние, техните родители, също бихме искали да изкажем нашите благодарности към вас за грижите, които полагахте през тези 4 години за тях, за всичко, на което ги научихте, за всичко, което възпитахте в тях, за това, че бяхте търпеливи с тях и с нас. Благодарни сме, че че случихме такива кооперативни учители, които смело се включиха във всички наши идеи и желания, че ги подкрепихте. Също така благодарим, че самите вие измисляте какви ли не интересни неща за децата. Казано в едно изречение, благодарим ви, че ни помогнате да формираме по качествен начин техните първи 7 години или поне последните 4 от тях. Като израз на тази благодарност сме ви подготвили по нещо за спомен, което искаме да подарим лично на всяка една от вас. Госпожо Янка, спомен от нас и от децата, пожелание да се живи здраво още да. Госпожо
госпожо Йорданова, или както всички ви знаем, Надя, благодарим ви за всичко, на което ги научихте. Ще си спомним с вас само с най-топли чувства. Заповядайте, това е спомен от нас. Бихме искали да свидетелстваме нашата благодарност и на госпожа Колева, която заедно с госпожа Лазарова бяха първите, които посрещнаха нашите деца в детската градина, и на госпожа Калинова, защото ние смятаме, че макар да не бяха през цялото време с нашите деца, те също имат принос към грижата за тях и към тяхното обучение и всичко, което са натрупали като опит в детската градина. Ще разчитаме на вас да им ги предадете. Госпожа Колева е тук. Може да дойде да си... Озъртам се да видя къде се е скрила. Може би няма кой да я сме тръгнала. Така един час съм сигурна, че вие ще ни предадете, но се надявам те да знаят, че ние оценяваме техния принос. Ще ги оставя някъде тук и вие ще също ги видите. Госпожо Иванова, вие се включите в екипа в последната фаза, може би най-осъзнатата за децата, но ние искаме да знаете, че според нас вашето присъствие в ежедневието на децата внесе много спокойствие и в същото време много мотивация, да знаят, да могат повече, да се бъдат да се справят по-добре. Благодарим ви сърдечно, че допринесохте престоят на нашите деца в детската градина да бъде интересен, пълноценен, вълнуващ се. Заповядайте, това е за вас. Бъдете здрави. Госпожо Лазарова, вие бяхте през всичките 4 години с нашите деца и мисля, че няма пресилено ако кажа, че вие бяхте стълба, около който и ние децата намирахме сигурност и стабилност. Вие бяхте човека, който търсихме съдействие за всичко. Знам, че даваме си сметка, че през годините може би бяхме много взискателни, но също така осъзнаваме колко много пораснаха, колко се промениха нашите деца, колко много научиха и научиха от вас. Затова искаме да ви кажем нашето голямо, сърдечно благодаря, да ви пожелавам да сте жива и здрава и дано още деца да имат възможността да учат при вас. Заповядайте, това е за спомен от нас. Без вас нямаше нищо. Ами, мисля, че добре си паснахме, добре ни се получиха нещата за всички. Накрая бихме искали да дадем подаръци на нашите деца и да им благодарим, че бяха толкова добри, ученолюбиви и толкова толерантни един към друг дечица и да им пожелаем успех в следващото предизвикателство, наречено училище. Благодаря. Сече внимателно. Аз малко ли преди това? Преди това. Заповядайте.